И здравейте, хора! Днес ще отворим 8 кея. Да започваме. Специално за вас съм ги приготвил. Даже купих половината. Китсат, разбира се. Дали ще спечелиме нещо хубаво днес. Надявам се най-накрая да спечелим нещо по-така. Крипарек, не. Добре. Хит рейт. Христия кит, отчете го става хора. Продължаваме. Какво ще се падне? Пак ли кит рейт? Леле, господи. Чайте да видим какво ще ми се падне. Още! Кит аксес. Yes. Full аксес, хора. PV2. PV1. Чайте си остава аксесо. Аксето, кои са тия тъпаци тук? Добре. Дайте да видим какво ще ми се падне. Още 3 кея имаме. Пак! What the fuck, 10 пъти ми се падна това тъпо нещо. Моля ви си нещо друго ми се падне. 3 кея поне. Скри! Кит Емералд. Добре, чайте сложим този жалкия сет. Какво ще ми се падне са? Nothing. Още ни път е... Добре, последен кей, хора. Дайте да видим какво ще ми се падне. Кит обсидиан, добре, хора. И ето какво получих днес от тъпите кейове. Че само да дадем и... Радвам се поне, че получих една братва. Ето това получих. И да, хора, надявам ще ви хареса клипа. Това го направих точно само заради вас. Даже купих и половината неща. И да, хора, надявам ще ви хареса. Аре. Чао.